Вила Армира е разположена на един от най-красивите склонове на източните Родопи. Нейното строителство започва във II век, много скоро след попадането на тракийските земи под римско владичество. Тя има няколко периода на строителство, поне 3, през които непрекъснато се разширява и благоустроява. Това е един прекрасен паметник от този период с невероятни мраморни архитектурни елементи, с много красиви мозайки. Изобщо по разкош тази вила е сравнима с вилите, например, в Италия, в Остия. Вила Армира е разрушена при голямото готско нашествие през 378 година, когато край Одрин армията на Валент е разбита от готите, а самият римски император загива в боя. И има в изворите запазени два варианта за неговата смърт. Един от вариантите е, че приближените му, след като той е бил ранен в боя, го отнасят в една вила в околностите на Одрин. Това го пише античен автор, след което обаче готите обсаждат вилата, подпалват я, така загива и императора, унищожават и това голямо римско имение. Възможно е това да е и лобното място на император Валент, тъй като Армира също е унищожена от пожар. Макетът в Ивайловградския туристически център пресъздава имението в целия му разкош преди опожаряването. Самата вила обаче сега има непривлекателен за туристите вид. Общината реши, че приоритет ще бъде Вила Армира и кандидатства с проект за Вила Армира, за да може да се естетизира металната конструкция, която е над вилата. По този проект е предвидено да се направи електрическа инсталация, за да може да се изнасят представления, да се правят изложби. До дни по проекта Устойчиво развитие на селските райони в Ивайловград ще пристигне дизайнер, който ще предложи най-подходящото решение за декорация на вилата. Така Армира ще заживее нов живот и ще съхрани историческата си и архитектурна стойност.